Ма замълчи. Боже, този цискарица ли какъв е един, дето един така с едни дълги зъби, един дето братча, ти такъв един като тапанар, води едно предание подобно това на Слави Трифонов, ма 100 пъти по-тъп от Слави Трифонов, по-смътно. Ето, написал някакъв... Значи, моето уважение към всички социални групи в музикални вкусове. Не може ти, бидейки в душата си някаква чалга. Просто той като го гледаш как си води предаването и как го... Верда ли бе, братче? Ти си тъп на гъс, братко. Как ще коментираш? Ма замълчи, като значи хората са казали, като си тъп, по-добре замълчи, за да не бие това чак толкова научи. Ма как ще коментираш ти някакъв чалгаджия? Те нищо не разбира, ти говориш на братче и на батко в национален ефир и ти ще цискарица, мине цискарица, така му името. Майка ми как сме, тя не знае, че има цискари, но той така се казва цискарица. И такова. Как ще коментираш ти въобще рок легенди, хора, те са, отдет се вика от създателите на рок музиката, ангажирачи. Това са на толкова години рок музиканти. На времето си това бяха въобще такива легенди до ден днешен. И това са хора създали толкова много хитове в рока, които до ден днешен ти където и да отидеш, те ще ги пускат. До ден днешен тези песни звучат, вие разбирате където и действие в това, който бари да влезнеш, това ще чуеш поне две. И ти, който говориш на батко и братко от национален ефир си седно. И те вика свириха някакви неизвестни песни, ама това, че го пако на тебе сте неизвестни. Ама това, че ти освен на лепа бре на творчеството, нищо друго не знаеш. Ма как е възможно въобще? Ма не се ли казва така, бе? Не се ли казва цискарин за тоя? Сещате ли се за кой говоря? Един такъв, който има такова предаване, подобно, пак е така седи на едно бюро като Слави Трифонов и разпитва някакви хора и постоянно говоря: верно ли бе, батко, брат? Ама един такъв изключителен простак. Много смотан са ни дълги зъби. Той е същия. Хора съсипане съм. Как е възможно въобще? Защо не му взеха компютъра? Как се казва? Цициридис. Добре се той. Цискарица. Става. И как въобще, как е възможно ти въобще да се изказваш? Те вика, не изпяха нито една известна песен, съобщава този нещастник. А после някакви хора пуснали клипчета от концерта, нали, които ходили там, снимали с телефоните. Ма те хит след хит, хората пяли. Оказва се, че концертът е бил 3 часа и половина. Чак се Роуз на 89 години, човека 3 часа и половина пял на живо. Това вика, не може да пее. Господи, как е възможно въобще такива прости същества? Майка му той, че е прост. В смисъл, прости хора в България Бог дал. Аз после се сещам, че той водеше предание. Как ти с тази ниска култура обща? Това е ниска обща култура. Ние не говорим въобще за това, че ти си някакъв чалгаджи. Личните ти предпочитания може да сях. Ти у вас може, ако искаш да слушаш Сеца Величкович, ако искаш може да слушаш Синя прашка Пепа, прашката, но ти трябва да имаш култура, при положение, че ти си седнал на екран, да водиш предаване, да разпитваш някакви хора и си имал нахалството да си цапаш клавиатурата с мазните си от кебабчета пръсти, да пишеш някакъв пост там, да изказваш никому неподнужно твое мнение от ниската позиция интелектуална, на която се намираш. Ти трябва да имаш обща култура, да знаеш аджиба за кого пишеш. Ма ти като пишеш за Guns N' Roses, отвори Википедия, прочети тия хора от колко години са на акцента. Какво представляват тези рок и рол? Кой е Аксел Роуз? Кой е Слаш? Кой? Прочети, бе, говедо. Ма преди да пишеш, прочети, бе. Скучно му било. Той какво очаква оттам да стане, да излезе някакви кючекчини, бели денс да танцуват и излезне радка, мака, пиратка. Той това ли очаквал да случи на концерт на Guns N' Roses? Значи, скамани трябва да бъдат убити такива хора. Скамани! Абсурд, това да вземе лаптоп и е така в главата. Бам! Докато не му зазвучи Sweet Child of Mine в главата. Просто съм ужасно възмутена. Това е толкова възмутително. Не мога направо. Аз като го прочетох, просто разбирате ли, държа ми да си купа билет за концерт на Guns N' Roses, някой държа да отида. Ужас! Натали, ти благодаря ти, че подкрепяш канала. Мерси. Ама хора, наистина, как е възможно? А защо не го усраха всички? Защо ментално не го наказаха някакси за това, че още си позволя да си отваря устата? Вие разбирате ли? Много вика скучен концерт. Нищо вика не се случи. Той вика сам стояк се Роуз на сцената и пее.
Бога! Той какво очаква да направи? Стриптиз! Ужасно тъпо парче! Ужасно! Боже! Направо съм възмутена.